аз работя като служител, бях просто те също един от нашата пробница, той бъде там на някакъв. Ама на някакъв премиера при началото посещение царство, да го наречем. И тогава, очаквам да кажа вашето имущество, тези са страна. Имам да господин Сарско въпрос, пиша така, така и той каза, моята майка много ми разказвала за генерала, но за съжаление, даже на посредства, писа на царски архив. Тето глава не е няма, както и нищо не излезе от там. Така че Сарско трябва да обхвана каквото мога към моя момент. Сега слава Богу, излизат и продължават да излизат неща. И някой ден живота се здраве, защото напълно ми знанието ми, трябва да го произведем.